От екипа на Национална спортна академия е част от проекта СърФ, тъй като в крайна сметка проекта СърФ, освен чисто спортен, той е и образователен проект. Идеята е по лесен и достъпен начин точната и правилна информация да достига до децата, до учителите, до треньорите, за да може да се работи по възможно най-правилния начин, най-ефективния и съответно да донесе до по-добри резултати при обучението на децата. Важно е до толкова, доколкото всеки има един набор от информация, който притежава, но няма човек, който да помни всичко. И по някой път всеки има нужда от опресняване, от обновяване на знанията, от черпене на опит от най-новите технологии, нали, които въвлизат в спорта така или иначе по един или друг начин. И по този начин идеята е по достъпен начин, бързо и максимално така раздробено като детайли да се подтикне самият треньор, нали, за това да потърси новото и по-ефективното в обучението по волейбол. Екипът на Национална спортна академия беше като ръководещ първата част на проекта. Точно поради тази причина, нали, се изнесоха, нали, и едни такива доклади, едни презентации за това доколко е необходимо, нали, изготвянето на това приложение и доколко в днешно време, нали, се използва в страните от Европа. Истината е, че в европейските страни един такъв подход съществува в доста направления. В волейбола не чак толкова и точно това е интересното в проекта СърФ, защото в крайна сметка волейбол е една интердисциплина, която включва в себе си много други дисциплини и по този начин ние ще се опитаме да въведеме по по-интересен начин да се разучават и другите предмети, освен, нали, волейбола, защото в волейбола има и механика, в волейбола има и биология и така нататък. Не е само просто един спорт. Просто има някои неща, които децата, обяснявайки си го, ще може да си обяснат по-лесно играта, но ще могат да си обяснат, може би, по-лесно и материала по други предмети. Дигитализацията е до толкова важна, че аз съм сигурен, че масово вече нямаме налични в себе си химикалки. Нали? Така че няма спор по това в днешно време какво се случва, как информацията достига бързо и лесно до нас и как дигиталните технологии помагат във всяка една сфера. Така че няма две мнения по въпроса, че това е, нали, необходимост в днешно време и по този начин де-факто новите технологии влизат освен в анализа на играта, освен в анализа на тренировъчната дейност. Вече, нали, с такива проекти се стараят хората от волейбола да направят така, че да влиза и в самото обучение, което до момента е малко по-малко застъпено. Изключително важно е и, както казвам, при работата си с децата от, нали, там, където работя в школите, най-важното е те да станат добри хора и да обичат волейбола. Пък, че няма как всички да стигнат до високото спортно майсторство, трябва да е ясно. Точно поради това едно от нещата, които треньорите и учителите трябва да ги насърчават, е в това, че във всеки един момент тяхната кариера може да приключи. Така както Евгений Иванов каза дори на тази среща, която беше в Национална спортна академия, че ти, нали, си спортист, свикнал си на един режим на работа и в един момент обаче това нещо свършва. Ясно е, че спорта е до време и след това трябва да има нещо, което да е втори план, което да изскочи на първи план. Без образование няма как това нещо да се случи, така че безспорно трябва от най-ранно, дори детска възраст, нали, когато децата станат примерно 6, 7, 8 клас, да имат и нещо, което да ги влече, защото аз много обичам да споделям, нали, една мисъл, не мога в момента да кажа на кой, че, нали, трябва да си избереш работа, която ти доставя удоволствие, за да не работиш нито един ден в живота си. В крайна сметка волейбола е до едно време, трябва просто да избере съответно индивида какво е другото нещо, което ще го накара така, че да го работи с удоволствие и да не изпитва така усещането, че работи.
Пожелавам на проекта да върви в срок, да се изпълнят всички задачи, които са поставени и да достигне до максимален брой хора. Смея да твърда, че тепърва предстои интересната част от проекта, т.е. съставяне на приложението, обучение от треньори и учители как да борават с приложението и как те могат да го въведат в своята работа, и след което вече и такива обучения на самите деца, ученици, спортуващи в волейболните клубове, които да използват приложението и да им се покаже де-факто какви са ползите от прилагането му в тяхната практика.